Има една специална награда за шампиона в най-малката категория. Здравейте на всички почитатели на културизма. Вече знаете от няколко години, че съм тук. Най-после ми дадоха категорията, която на мене така ми приляга най-много. Искам да поздравя момчетата за любовта към културизма, за това, че с такова вълнение, с такова старание, такава всеотдайност се готвите през цялата година. На победителя ще подаря моята първа книга с позитивни стихове "Фабрика за мечтатели", която съм сигурна, че ще ми помогне да се справя по-лесно с тренировките. Сега почваме от... Така, може ли? Или вие ще казвате, добре, аз съм свикнала аз да говоря, нали? Вие после може да ми спеете една песен, ще много толкова желаете. Сега ще ви съобщя класирането. На трето място в днешното състезание се класира Славян Георгиев, чевдар Бяла Слатина. Второ място, сребърен медал и право на участие в националният отбор за Радослав Ангелов, Олимпия Русе. Шампион в категория до 65 кг Цветан Цветанов, Тирекс, Велико Търново. Освен медала и купата за първото място, той ще получи и първата стихосбирка на Цветелина, лично от нейната автограф. Сега ще помоля тримата състезатели да изпълнят най-добрите си. Благодаря ви, момчета, да остане само шампиона за минутката на шампиона. Ставане. Поред на стартовите номера. Първият състезател само преди седмица спечели абсолютната републиканска титла за младежи с номер 39 Йов Котиков, Extreme Nutrition София. Номер 40 Петър Петриков, Радоджим София. Номер 41 Мариан Френгиев, Леон Казанлък. 42 Валентин Раженков, Power MBT София. Номер 43 Александър Тодоров, Power MBT София. Следващият състезател е добре познат на пловдивска публика. Той се завърна специално за това състезание от щатите. Герасим Драгнев, Велев, Варна. И номер 45 Пламен Райков, Кобра, Стара Загора. Достатъчно. Най-широк гръб. Сега. Страни гърди. Изпълните сега. Благодаря ви, достатъчно. Боен бицепс гръб.
Подгответе се всички едновременно. Изпълнете позата сега. Достатъчно. Следва най-широк гръб. Сега. Благодаря ви. Трицепс. Сега. Коремна и бедрена мускулатура. Сега. Достатъчно. Остана най-мускулиста поза. Сега. Достатъчно, благодаря ви. Ще помоля всички състезатели да минат 2 крачки жителните пози. Двоен бицепс. Сега. Достатъчно. Най-широк гръб. Сега. Достатъчно. Достатъчно. Страни гърди. Сега. Достатъчно. Благодаря ви. Двоен бицепс гръб. Всички едновременно сега. Достатъчно. Най-широк гръб. Сега. Достатъчно. Благодаря ви. Трицепс. Сега. Достатъчно. Корем и бедра. Сега. Благодаря ви. Най-мускулиста поза. Изпълнете сега. Достатъчно. Благодаря ви. Заемете своите места. Най-широк гръб. Сега. Дръж, Мария! Достатъчно. Страни гърди. Изпълнете сега. Достатъчно. Двоен бицепс гръб. Сега. Достатъчно. Най-широк гръб. Изпълнете сега. Крака! Достатъчно. Трицепс. Марене, забравя си краката! Корема! Сега. Корема! Достатъчно. Корем и бедра. Сега. Марио, убеги така! Убеги, Марио! Корема! Корема!
Достатъчно. Най-мускулиста поза изпълнете сега. Аплодисменти за всички състезатели в категория до 75 кг. Сега ще видим всеки един от тях с представяне на пълната програма. За Николай Георгиев, Чавдар Бяла Слатина. Второ място, сребърен медал за Геннадий Симеонов, Радо Джим София. И разбира се, добива право за участие в националният отбор, който автоматично го праща на допинг контрол. Шампион в категория до 70 кг Гюнай Мустафа, Power and Beauty София. Наградите връчва Георги Георгиев, Pro-Nutrition. За тези от вас, които следят развитието на културизма, може би си спомнят, че 87 и 88 година Георги беше шампион на България в категория до 80 кг. Сега ще помоля всички състезатели да направят няколко от своите най-добри пози. Тъй като това е състезание, квалификация за национален отбор, ще се придържаме към правилника. Христомир първо ще изпълни 8-те задължителни пози, след което ще направи едно шампионско волно позиране за публиката и разбира се ще получи своята награда за първото място. И започваме с двоен бицепс. Най-широк гръб.
победи. Благодаря. Двоен бицепс гръб. Благодаря. Най-широк гръб. Благодаря. Трицепс. Благодаря. Корем и бедра. Благодаря. И остана последната най-мускулиста поза. Това бяха задължителните пози. Пропуснах да ви съобщя, че Христомир Христов се състезава за клуб Extreme Nutrition София. Христомир Христов, Extreme Nutrition София. На Extreme Nutrition ще му асистира, разбира се, мис Пловдив, чаровната Паула. Както разбрахте, Христомир е спечелил всичко в аматьорският бодибилдинг. Остава му само да подплати това с финикийски знаци. Пожелавам му най-искрено това да се случи след 20 дни в София. Нека всички дойдем там и да го подкрепим в неговото най-голямо състезание. Благодаря ти, може да направиш няколко пози с купата, специално за медиите тук в залата. Те следят твоето развитие. Благодаря на Ицо. Петър Петриков, Радо Джим София. Пето място. Йовко Тихов, Extreme Nutrition София. Както ви съобщих, той само преди седмица спечели абсолютната титла за младежи и ще участва на Балканското първенство идната седмица. Четвърто място.
За номер 41 Мариан Пренгиев, Леон Казанлък. Както виждате, много са равностойни състезателите, никак не е било лесно и на съдиите да подредят тези състезатели. Трето място, бронзов медал за Герасим Драгнев, Белев, Варна. От година и половина Герасим Драгнев спечели зелена карта и живее и работи в Съединените щати. Той се е завърнал специално за участие в тази квалификация с надеждата да участва на Балканско и Европейско първенство. И след като минат тези състезания, той има билет за 29 май отново да пътува за щатите. Второ място, вице шампионска титла в категорията за Пламен Райков, Кобра, Стара Загора. Пламен Райков вчера се беше записал в категория до 80 кг, но се оказа, че е доста по-лек и попадна в тази категория. И въпреки жестоката конкуренция успя да спечели второто място, което му осигурява място в националният отбор. Аплодисментите са за Пламен Райков. Шампион в категория до 75 кг Валентин Раженков, Power & Beauty, София. Наградите, както разбрахте, специални предметни награди връчва госпожа Надя Данева от Нутрим Пловдив. След награждаването Валентин Раженков и Пламен Райков да отидат за допинг контрол. Аплодисменти за призьорите в категория до 75 кг. Нека на подиума останат само медалистите да изпълнят своите най-добри пози. Номер 47 е Николай Николов, Тирекс, Велико Търново. Номер 48 Пламен Кърджалийски, Радоджим, София. 49 Даниел Рошков, Радоджим, София. Номер 50 Тошко Тодоров, Масалар, Пловдив. Номер 51 Свилен Русанов, Преслав, Велико Търново. И номер 52 Петър Борисов, Масалар, Пловдив. Започваме задължителните пози. Пригответе се, изпълняваме двоен бицепс. Сега. Сега. Достатъчно. Най-мускулиста поза. Сега. Достатъчно. Благодаря ви. Достатъчно. Най-широк гръб. Сега. Достатъчно.
Отстрани гърди. Сега. Достатъчно. Двоен бицепс гръб. Сега. Достатъчно. Благодаря ви. Трицепс. Най-широк гръб, прощавайте. Най-широк гръб. Сега. Достатъчно. Сега следва трицепс. Изпълнете сега. Достатъчно. Коремна и бедрена мускулатура. Сега. Достатъчно. Най-мускулеста поза. Изпълнете едновременно сега. Достатъчно. Благодаря на всички.